на източните. Знаете за филма, който направихме за траките от Родопите? Един филм, който действително ще се получи много интересен, защото ни показа за първи път в цялостен план как се е развивала древната култура в източните Родопи от дълбока древност, от преисторически времена, чак до приемането на християнството. Разбира се, в основата на тези наши филми бяха Перперикон, Тату, Пещерата отроба, големите паметници на тракийската цивилизация. Тази култура обаче не загива и не изчезва в края на 4 век, когато се приема християнството. Вие знаете, че християнството започва своят ход победоносен в Родопите, именно между 393-398 година, с мисията на Никета Ремесиански, която според нашето виждане започва именно на Перперикон. С приемането на християнството обаче настъпва и ново време. Времето на Средновековието. Средновековието не по-малко интересна епоха, отколкото античността и праисторията в Великата планина. Защото тогава, тук, в източните Родопи, а и в цяла Родопа, се сблъскват интересите на много страни, на много държави, на много племена и народи. За дълго време това е и мястото, арената за сблъсък между България и Византия. Именно по тази причина паметниците, археологическите паметници от Средновековието тук са не по-малко богати, отколкото тези от праисторията и античността. Как започва всичко? На четвърти, началото на 5 век, в рамките на Византийската империя, в която официалната религия е вече християнството, местното население започва изграждането на една интересна култура, за която има сравнително малко данни. Защото след 6 век, в цялата територия на Балканския полуостров, се наблюдава един срив, един упадък на цивилизацията. Именно по тази причина се намират сравнително малко паметници от тази епоха. Византийската империя преминава в своето развитие от античността в средновековието. Това са вековете на варварски нашествия и промени, за да се формират новите държави. На Балканите най-древната държава, останала от тези превратни времена, е основаната през 681 година българска държава. В 9-10 век, с укрепването и на Византийската империя, и на българската държава по времето на цар Симеон, вече имаме един подем, един нов вид на Родопа. Или както се нарича през това време Ахридос. Областта Ахридос също се обхващала източните Родопи, поречието на река Арда и прилежащите области през Средновековието. За първи път споменаване на тази област имаме от 10 век в печати, където тя е все още една географска единица. В тези уловни печати Моливдоволи, тя е свързвана ту с Филипополото, с други области, което ни дава възможността да видим, че тя е била част от някои от по-големите области в Византийската империя тогава. Всъщност, находките от печати, от които естествено най-голяма е тази от областния център под Перперикон, с повече от 100 печата ни дават възможността да видим как постепенно областта започва да просперира. Но всъщност така генерално строителство от това време все още няма. Като изключиме областния център под Перперикон и манастира Свети Йоан Предтеча, който е зад мене, това са всъщност основните градежи от това време. Всъщност те олицетворяват двете форми на властта, светската и духовната власт. В края на 12 век вече имаме документи в това отношение. Има един императорски указ от 1199 година. Областта Ахридос е отделена във Византийската империя като отделна административна единица или тема, както е във Византийската правна система. Това е много важно, защото това вече налага тя да бъде снабдена с крепости, с инфраструктура.
Именно от това време, вече и в документите от 13-14 век, ние имаме споменавания на различните крепости. Всъщност знаем имената на тези крепости. Става дума за областният през това време, 13-14 век, център Някос или Моник, както е в не други извори. Това е самият Перперикон или Хиперперикион, както е в пълното му име. Крепостта Ефраим намира се на стената на язовир Студен кладенец, хълм до него, Кривос, Патмос и, разбира се, великолепно запазената крепост Устра, западно от Кърджалим. Ето това са били основните крепости. Разбира се, основните крепости, защото имало и много други стражеви, коли, по-малки крепости, които са оформили тази византийска тема. Казвам византийска, но тя веднага след началото на 13 век многократно е преминавала ту в български ръце, ту в византийски. Например, по времето на Калоян и по времето на цар Иван Асен II, т.е. цялата първа половина на 13 век, темата Хридос е в български ръце, тя е българска област. Нещо повече, тук са били базирани основните части на цар Калоян по време на неговите епични битки с Латинската империя. По-късно вече, след смъртта на цар Иван Асен II, по-скоро след 1246 година, след смъртта на неговият пръв наследник Коломан I, областта е предадена заедно с други области на Византийската империя. Това продължава чак до началото на 14 век, макар българските царе да правят опити, както по времето на Михаил Асен през 1254 година, да си е върнат тази област. Хронистът Георгий Акрополит ни оставил описание на събитията от това време. Той се впусна от Хемус и като прекоси Еврус, Марица, за кратко време си подчини обширна земя и си присъедини много градове без никакъв труд. Жителите, които бяха българи, преминаваха на страната на съплеменниците си и се отърваваха от ярема на чуждоязичните. А крепостите, оставени само с ромейска охрана, която не бе достатъчна да окаже съпротива при тези обстоятелства, бяха лесно достъпни за българите. Едни бяха изпаднали в страх и предаваха крепостите, като получаваха свободата да си отидат по домовете. Други бягаха и ги оставяха без защитници поради внезапното нападение, понеже не можеха да измислят веднага нещо полезно. Трети, естествено, бяха уморени от дългата служба, тъй като им бе възложен прекомерен срок за пазене. Веднага бяха завзети Стени Махус, Перущица, Кричим, Цепина и всичко в Ахридос, освен Неакос, който единствен бе запазен от ромеите. Подчиниха се на българите и Устра, Перперикон, Кривос и разположеният край Адрианопол град, наречен Ефраим.